Сега сигурно се питате, какво сте заслужили, че да гледате моите клипове? Не, чакай, какво сте заслужили, че да мога да съществувам аз и точно в това време да правя клипове? Сигурно си нямате никаква представа за какво говоря, нито аз. Обаче тук идва важния въпрос. Тук идва... Тук идва важния въпрос. Реален ли съм? Дали Босайде е реал? Представете си, че аз съм робот и изобщо не съществувам. Представете си, че аз изобщо не съм човек и аз просто съществувам в YouTube. Какво по дяволите говоря? Супер, найс, страхотно, намерено. Та, преди, може би, седмица реших да изненадам Фен. Работата е, че той си беше направил някакъв сървър в Майнкрафт и аз реших да си сваля Майнкрафт и да му влезна в сървър. Знам, че звучи хипер банално, обаче реакцията му е безценна и просто реших аз да я споделя с вас, защото е направо номер едно, така че нека просто да изгледаме това нещо. Босайде! What? Това Босайде не е реалния. Не е реалния. Ай бягат така, брат. Не си реалния. Не е реалния. Аз не съм реалния. Казах ви, че аз не съществувам. Аз не съм реалния. Аз не съм убил в играта човек. Изобщо не съм искал да го изненадам. Не, изобщо нямаме. Имаме обаче само за YouTube видео. Кева как бе като... бягат така, брат. Не си реалния човек. Не. Я му влезте канала, не е реалния, печаги. Изчакайте за малко. Фак! Босайде е реалния! Босайде е реал! Значи, буквално макефи как видеото е просто... Не, това не е той. Не е реалния. Няма му влезте в канала да видите дали той е реалния. Аз си мисля, че не е реалния. И буквално само след 2 секунди се чува. Това е реалния! Босайде е реалния! Човек, Босайде е реалния! Босайде е реал! Босайде е реал, печаги! Босайде е реал! Босайде е реал! Босайде е реал, човек! Реал бе! Босайде е реал! Реал бе, Босайде е реал! Босайде е реал! Босайде е реал! Печаги, Босайде е реал! Колко пъти го каза? Босайде е реал! Реал е, печаги, реал е, Босайде е реал! Реал бе, Босайде е реал! Босайде е реал! Босайде е реал! О май гад! Босайде е реал! О май гад, човек! Босайде е реал! Босайде е реал! О май гад, О май човек! гад! Босайде е реал! Реал е, Босайде е реал! Реал е! Реал е, печаги, Босайде е реал! О май гад, човек! Босайде е реал! Реал е! О май гад! Босайде е реал, печаги! Босайде е реал! Нямам думи! Нямам думи! Реал е! Босайде е реал! Босайде е реал! Просто Босайде е реал, печаги! Босайде е реал, просто печаги! Босайде е реал! Реал е бе! Реал е бе! Реал бе! Реал е бе! Реал е! Не разбрахте ли? Босайде е реал! Тук не ме склонете! Реал е! Босайде е реал, пичове! Реал съм! Толкова интенс! Босайде е реал! О май гад! О май гад! Не разбрахте ли? Босайде е реал! Босайде е реал, просто нямам думи! Босайде е реал, печаги! Босайде е реал, на стрима ми писа, печаги! Толкова ли не му схванете? Реал е бе, Босайде е реал! О май гад! О май гад, човек! Босайде е реал! О май гад, баце! О май гад! О май гад! О май гад! О май гад! Пичаги, просто нямам думи! Нямам думи, брат! Нямам думи, брат! Нямам думи! Ами реал е бе, човек! Реал е, Босайде е реал! Това е Босайде е реал! Човек! О май гад, баце! О май гад, Босайде е... Босайде е реал! Босайде е реал! О май гад! О май гад! О май гад!
Просто нямам думи, брат. Нямам думи, човек. Босайди е реал. Ти си много голяма печага. Босайди е много голяма печага. Той е реал, баси, о май гад. Щото печагата е реал. Влезте му канала. Канала му е там. Просто ме писа коментар. Влезте му канала и ще му видите реал. Босайди е реал. Писа коментар. Босайди е реал. Просто е реал, печаги. Наистина е реал. Изобщо не се шегувам, печаги. Няма лъжа, само истина. Реал, бат, нямам думи. Нямам думи, бат. Босайди е реал, нямам думи. No words. Oh my god. Омага, пичове, влезте му на Босайди канала е реал, пичаги, ми писа коментар. Баси, ако ми пише на другите клипове коментар, ще съм много яд, пичове. Пичове, нямам много яки, пичове. Босайди. Много яко, директно, нямам думи. Босайди е реал, пичаги. Босайди е реал, пичаги. Нямам думи. Просто реал, пичаги, Босайди е реал. Реал е, човек, Босайди. О май гад, бе. О май гад, бе. Реал е, човек, Босайди. И тогава разбрахте, че о май гад, човек, Босайди е реал. И за да повярвате, че е реал, ето тук може да ми изгледате още едно ново видео, така че Босайди е реал. Босайди е реал. Изгледайте ми видеото. Босайди е реал. Защото Босайди е реал, човек. О май гад.